Какво става, хора? Аз съм на Кинг. В този епизод искам много да ви благодаря за тези 200 абоната, които ги събрахме за 2-3 седмици, и благодаря на хората, които се абонирали за мен, и до вечера правя стрим от 9:30 и ще направим и драфт, ще направим и ще насъкаме и FIFA, и в имам, даже ще ви покажа, селото ми, и така че много ви благодаря за тези 200 абоната. Надявам се да се гледаме на това. Когато направим 500 абоната, ще направим едно специално видео, в което ще ви благодаря за тези 500 абоната и същевременно ще има много други такива клипове, стига да се за мене. До тогава, ако примерно направим нещо с абонатите или нещо друго, или ако ме подкрепите на моят канал, много ще ви благодаря. Така че, вие вече сте ме подкрепили, не? 200 абоната за 2-3 седмици. Пак повтарям, това горе-долу нереално. Но не знам с какво толкова съм ги заслужил тия 200 абоната. Ще кажа и на брат ми да се абонира за мен. И така. Аз бях на Кинг. Само да отворим паковете. Аз бях на Кинг. Чао, чао.